4, 3, 2, 1. Сега нека да ви презентирам новите ми обувки, които ще тичам в София Уизър маратона, както и много други маратони, когато просто ми скимне. Nova Blast версия 4. Да, както може да виждате, мека подметка. Все пак нали ще тичам стотици километра. Сега седи мой приятел Боби, който ми помага сега за маратона, както аз на него, accountability partner. Трябва да тичаме 15 км, защото се подготвяме. Половин маратон, да, половин маратон, 21 км, не 42 фул маратона. Някой друг ден ще тичаме истински 42 км маратон, после планините, но нали това е началото на едно ново предизвикателство. Тази обувка е супер лека. Мисля, че видях в интернета, че е към 100 няколко грама. Затова тичане ще взема един гел, защото 15 км е много, в средата мисля да взема един джел, където ще ме подобри глюкозата на кръвта, за да мога да има малко повече енергия, да не съм толкова изтощен. Плюс е вкусно, може да го намерите в ранинг магазините или в Декатлон. Ме ме радва, че този телефон има 0.5 функцията. Не 16, аз имам 15 Pro. Ето ти си партньора for the race. Батко Боби. Добре, направихме с един 8 station. Сега е време за още 6 км. Още 26 км ще ни е. Ето това е право, че. 13-600, още 400 метра и 15K. Биваме. Let's go. Готови? Опа. 127.17 Под час и половина, let's go. Под час и половина? Колко точно направихме? 1.27. 1.27, 15 км. Общо взето да, on track сме все пак. On track сме, sub 2 за 21 км да направим. И това нали докато тичаме ние тук в града, то тогава ще имаме маршрута, всичко. Найс. Good job. Сега сме една седмица преди маратона и ще спия няколко електролита. 7 октомври, няколко дена преди маратона, в момента просто си ритам краката нагоре да си направя малко стречинг. Много съм изморен, бях на работа за 8-9 часа, прибрах се, хапнах. Полумаратон, 21 км, да, не 42, много тъжно, но, нали, сега започваме, 21 ще направим и след няколко месеца 42 км и вие ще бъдете там да гледате всичко. Днеска 5 км, 25-15. Можехме по-добре и сега втората част правиме. Да направим 10 км. Easy good night breakfast. 10 км. 54. Имаш ли времето да се види? Добре. 10К, 54. Пейса, 5.24. Добре за някакви хора, които просто тият на фитнес. И следващата спирка, маратона на София, 2024-та. Как ще го изтичаме? Трябва да се е топ пейс да изтичаме маратона. Ами да, ще успеем. Да. Ма не, ние сега направихме 54. Ще успееме. Представи си. Защото имаме време така на разположение. 21, така че точно топ пейс. Така е, да. After пейс, бат. Да, за бонус километър. Еми да. И след 6 дена стичаме маратона на София. Sub 2, Unstoppable. Sub 2, бат. Гледайте, бат. И накрая ще ядем много. Трябва да решим какво ще ядем, бат. Ще ядем най-вредната храна, imaginable. Момчето чудо. Time has come, бат. Значи в момента се намираме на Народен и за първи път виждам, нали, София, въобще България, толкова голяма спортна натура. Навсякъде има хора, които тичат, загряват около мене. Приятно е. И затова ние сега малко ще загреем поне за 5-6 минутки. След това малко стречинг. И почваме. 21 км под 2 часа. Breakfast run, бат. Breakfast run, dinner, sleep. Ето му, ти ми се. Айде, 30 секунди, искам да подкрепим всички, които са застанали на старта. Сега готова листа за София маратон. Точно така, втори маратон. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Леко по лека, давай, леко по лека, заедно. Аз съм зад тебе така. Леко по лека.
Това стартата по-маратонската дистанция. Изключително голяма конкуренция и Иди насам, Боби. Трябва да изпреварим хората. Добре. Значи, Боби, сега отиваме към 5, 10, 20, 30. Breakfast pace. И ще минем. Сега имаме едно хубаво двучасно тичане for breakfast. След това едни кросанчета. Първи километър мина. 20 more to go. Още 20. Как е, Боби? Планът ни беше да почнем с пейс 5, 20, 30 на 4.30 сме. Да. И това са обстоятелствата сега. Ще вдигаме и после малко ще намалим към средата. Имаме си джелчета. Лесна работа. Yes, sir. Go. После колко? После 18 км. То сега минаваме 5 км. 5 и 10 пейс. Изи рънче. Може би на 10 и на 15 ще се взема нещо да я хапна. Ето тук има бананчета, някакви други неща да се ядат. Забавно. Ай ги всичките води там и после се събират. Добре. Колко време сме са? 26 минути. 26 минути. 5 плюс километра. О, да. Съпту. Съпту 21 е там. Виждам го. Ай са. Тунелчето. Май на 7 километър сме някъде. Ти хареса, Боби. Ще си взема едно бананче да хапна и едно джелче след километърче. Хапка. И вземаме 10 километър, амиго. Колко? Е това. Сега ще вземем по едно бананче. Значи, Боби. Малко съм по-умер от теб. Аз искам един банан с колаче. Отиваме към 11 км. Лесно да остава, половината. Ето кон. Ай, злате. Ай, злате. Да не се взема първото делце. Едни 100 мг кофеин. 53 грама. Това е вкусно, бе. Ето, който е Хайдър Буст. 100 мг кофеин, 83 магнези, 25 въглехидрати, малко бонус енергия. След това, след 4 км, още един джал. Средния сме груба колдан. Ай, към 14 км сме. И тук има... 10 км давайте! км. Една ябълка, малко бананче, още 6. Ай, Боби, още малко. Както казах, минахме 15 км. Да, може да. Мерси. 15 км, сега ми още 6. Още малко. Ще направим под 2, така изглежда. 5, 10, 20 пейс някъде. И да, доста добре. 5,23, можем повече. Към края ще спринтираме малко. Да се измъчиме. И след това ще ядем. Много яко. По-малко 4 км. Последното малко джелче. Ябълка. Доста вкусно. Последния километър.
последния километър към 750 метра. Още малко. Половин километър. Last minute. Още малко, последна минутка. Айде, давай. Последна минутка не става. Е, там гледаме финиша. Още малко. Е, сега друга финала. Хайде, бой, 30 секунди. Е, сега ще го удариме. Под 1.55. Хайде. Айде, броски. Колко ударихме? 1.50 и нещо беше. 1.54. 1.54 и половина. Мате, ръката ме боли. Найс. Пир вода. Медалчета баца. Ето медалчета. Breakfast run. 21 километра. Мерси, бро. Вземи. 21 километра. 1.54,5. Ние искахме за под 2. Успяхме много по-добре. По-добър пейс. Машинка. Колко average pace, брат? Ева, бат. Колко average pace? Ето! Богито! Average pace 5.6. Колко? 5.26 пейс. Ево, бат. Ево. Ето там е Богито. Носи ни круасанчета. Е, сега ще излезем. Някъде към последни километри и половина, после малко ме боли от колената. Но добре се загряхме. Намазахме се. Сега малко да седнем на Final Boss, да седнем малко в парка. Тук е Mate Station, да хапнем малко. Много добре. Ево. Айде. Очаквам ви вас другата година и на другите маратончета. Това ще хапнем. Ето я подкрепата. Омага, тя ни взе, папане. Боби, снакчета от Богито. Обичаме те. Медалче има. И медалче. Да. Пано шокола, доначе, каквото иска. Си, много обичам.